Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Габи, това е Габи Тек. Добре дошли в още едно видео. Ако сте нови тук, ви апелирам да погледнете нещо от моят канал и да си харесате някое видео и може би това ще ви накара да се абонирате. Със сигурност има нещо и за вас. И така ще ме направите много щастлива. Целта на това видео е да ви покажа Samsung Galaxy Buds Live слушалки и да ги тестваме. Но преди това искам да ви кажа за голямата промоция в Orphones. В момента може да закупите бъндълът слушалки Galaxy Buds Live и телефон Samsung Galaxy A52 5G версията за 859 лева. Това наистина е страхотна оферта, защото това са скъпи и хубави слушалки, а телефонът вече го обсъждахме в цяло видео. Не 5G версията, но много често споменавам в видеото за 5G версията, която има още повече подобрения дори от 4G версията. Затова този бъндъл наистина си заслужава и вие до края на месец юли може да го закупите на тази страхотна цена. Линк в описанието. Samsung Galaxy Buds Live са едни много интересни слушалки, които сега ще разгледаме, а вие останете до края това видео и го харесайте. Време да разопаковаме този чифт симпатични слушалки. Кутията е стегната, бяла с логото на Samsung и как те изглеждат отпред. Сега късаме етикетчетата и ги отваряме. Джобченци с документи, разбира се. И Quick Guide книжка, кабел за зареждане и допълнителни тапички. А ето ги самите слушалки в нежна бяла опаковка. Отваряме ги. Вау, блестящо! Обичам блестящи неща. След като запаковахме Samsung Galaxy Buds Live, съм изключително впечатлена от техният дизайн. Толкова изискан и блестящ. Дори не бих ги нарекла слушалки, по-скоро ми напомнят за бижу. И поставяйки ги в ухото, просто ще изглежда страхотно. Усещам. Формата, както виждате, е доста интересна. На мен лично ми напомня на бъбрек. Може би защото съм учил медицина. Но от Samsung казват, че това е най-ергономичната форма за слушалка, създавана някога и приляга толкова нежно в ухото. Като самата им конструкция изглежда здрава и бих казала ненатрапчива. Всичко ще бъде наред и когато ги поставя и не падат от ухото ми, защото повечето безжични слушалки, които съм тествала до сега, наистина не са стояли здраво и когато примерно ходиш да тренираш или нещо такова, те определено падат. Но често казано, тези слушалки са толкова изискани, че не би ги сложила да се потила в фитнеса с тях. Въпреки че съм сигурна, че звукът ще ме накара да си помисля дори това. На външен вид всичко изглежда перфектно, а дали е така, на звук ще разберем в това видео, а вие не забравяйте да го харесате с голям палец. Да поговорим малко за самата конструкция. Във всяка една от тези слушалки се крие 12 мм говорител, който е настроен от AKG. Това значи, че имаме страхотен звук тук. Освен него, имаме басов канал, който подобрява звука и вентилационни отвори, които намаляват възпрепятстването за пространствено аудио. Освен това имаме и 3 вградени микрофона и Voice Pickup Unit. Voice Pickup Unit действа, когато говорите чрез слушалките и то усеща вибрациите, които създава темпоромандибуларната става и по този начин слушалките подобряват самото аудио качество по време на разговор. Samsung Galaxy Buds имат и функция за заглушаване на околния шум или така наречената ANC функция, която намалява реално фоновия шум, но без да пропуска важните неща като съобщения, някой да ви пита нещо. По този начин ще ходите на улицата, ще си слушате хубавата музика, но ако случайно зад вас има кола или някой ви попита нещо в трамвая или иска опътване от вас, вие ще го чуете. Това е страхотно наистина. Разбира се, като всеки тип модерни безжични слушалки, тук имаме и Touch Control, който може да настроите през телефона си. Едно потъпване, смяна на песента, 2 пауза и така нататък, както си пожелаете, може да ги настроите. Хубавото при тези слушалки, че имате директна връзка с Spotify и чрез 2 жеста на Touch Control може само с леко потупване и задържане отваряте директно Spotify и слушате любимите си плейлисти. Преди да ги пробваме, ще кажа няколко думи, разбира се, за батерията, която тук е впечатляваща. С едно зареждане до 6 часа активно слушане на музика и ако имате кутийката във вас, до 21 часа. Това нарежда тези слушалки до едни от тези с най-издръжлива батерия. 5 минути зареждане ви осигуряват 1 час активно слушане на музика. В началото в дизайна забравих да спомена, че в сета имаме и допълнителни тапички, като тези са малките, ето тези на крайничета, които има ето тук. И имаме допълнителни по-големи такива, които може да сменим за по-голямо удобство, защото, както знаем, не всички имат еднакви уши. Преди да ги свържа, ще трябва да спомена и още една готина функция за тези слушалки. Това е функцията Buds Together.
Това значи, че ако вашият приятел също има Galaxy Buds, може двамата да слушате от един телефон в 4 различни слушалки, така да го кажем. Това е наистина страхотно. Помните ли времето, когато си деляхме по една слушалка с приятели, за да слушаме една и съща песен? Samsung решава този проблем, като може да свържем към телефона си и двата чифта едновременно. Това е уникална функция наистина. Сега ще си кажете, до тук всичко звучи страхотно и на мен така. А сега е време да ги поставя в ухото и да видя реално дали звучат толкова добре, колкото тук що описахме. Ето сега правилно ще ги поставя. Наистина са много леки и удобни. Чувството е толкова особено, но в същото време приятно за начина, по който прилягат към ушната мида и нейните извивки. Абе, не падат толкова лесно, колкото си мислех, че ще падат реално. Дропте. Не. Тези слушалки работят безпроблемно и с всеки друг телефон, освен Samsung, като има специално приложение за Android и iOS, което може да ги използвате. Аз си го изтеглих на моят iPhone и то се казва Galaxy Buds. Приложението услужливо ни показва инструкции как да ги носим, как да използваме тъч контрола и какво е нивото на батерията на кейса, като имаме червено, жълто и зелено ниво. Много обичам такива инструкции, като за малумни. Стъпка по стъпка всичко обяснено. Ето така трябва да се обяснява всичко в живота. Хайде сега да ги чуем. Наистина не пропуска важните неща. Много добри слушалки, наистина. Доволна съм от тези слушалки. Формата, очудващо за мен, защото аз бях доста скептична към тази форма, е всъщност ергономична и удобна, а звукът е доста добър. Брутално добър, има хубав бас, ANC функцията наистина не пропуска важните неща, а когато е включена, чуваш гласа, но не чуваш фоновия шум, защото Samsung реално имат някакъв сертификат, който е точно за фоновия шум. Аз съм доволна от Samsung Galaxy Buds Live. А ако и вие искате да сте доволни от тях, ви съветвам да си закупите този бъндъл, а пък може да заложите и само на тях. Защо не? Благодаря ви, че гледахте това видео и се абонирайте към канала.